Така е. Чакайте малко. Колко ли? Брои интересуваш се ли? Да. Най-интересно беше, че от БСП паднаха от 8 на 5. Така че там здравите сили очевидно наделяват. Сега, виждате, че кризата се задълбочава и очевидно Народното събрание се намира в задънена улица. Нещо, което ние казваме и повтаряме вече от месеци насам. Няколко неща трябва да се случат незабавно и буквално още днес. На първо място този законопроект не трябва да бъде гласуван. Категорично. Виждаме, че няма мнозинство дори вътре в представителите на разпадащата се управляваща коалиция в момента, защото виждаме, че БСП също е в разпад. Освен това, нека смело да заявим, тези хора рискуват ексцесии вътре в парламента, защото ние няма да допуснем поредното изнасилване на българската демокрация. От хора, които искат в буквалния смисъл на думата, с цената на фалшификации и на извращения в изборния процес, да гарантират оцеляването си в българския политически живот. Това няма да го допуснем. Ако ще е да се случат грозни сцени в парламента, което смятам, че никой не иска да види. Затова днес този цирк трябва да спре. Следващото нещо, което трябва да се случи, нещо, за което между другото още миналата седмица призовахме в четвъртък. Тогава все още президента, сега президент в оставка Румен Радев. Спре нечи телефон. Очаквате Това, ли да което загубите избиратели заради призовахме, проекта на Румен Радев? Очаквате ли да загубите избиратели заради проекта на Румен Радев? това, което призовахме още миналата седмица, беше да се създаде максимално бързо да се създаде служебен кабинет. Миналата седмица в петък мандата беше върнат, третия мандат. Сега, една седмица по-късно, все още нямаме служебно правителство. Всички ние сме на... Нямаме президент. Значи президентът можеше това нещо да направи в събота или в неделя. Той не го е направил. Очевидно е, че се топа топката. Сега това нещо не е добре. Всички искаме бързи избори. В един момент се оказва, че изборите се протакат. Първата възможна дата беше 22 март. Тя отпадна вече, защото очевидно няма как да стане. Следващата дата е 29. Вървим смело към отпадане на 29 март. После идват избори или на Цветница, или на Великден. Това ли иска Радев в момента? Затова, тъй като ние българите искаме максимално бързо избори, нещо повече искаме максимално бързо това правителство, което подаде оставка преди месец и половина да си ходи, то продължава да управлява. Имате ли обяснение? Само да довърша. Не е добре да се дава четвъртия мандат на ГЕРБ и ДПС. Какво означава четвъртия мандат? Означава да им дадеш възможност да продължат да работят още. Ако действително Радев искаше бързи избори, ако искаше бързо да прекрати корупционните практики в Министерския съвет, за които той говори, за които всички ние сме убедени, че ги има, той трябваше максимално бързо да състави този служебен кабинет. Но вие сега обвинявате. Нещо повече, ние искаме, ако все пак се стигне по някакъв начин до гласуване на този законопроект за промени в изборния кодекс, незабавно бъдещата президентка, защото тя ще стане президент Йотова, би трябвало да се закълне, надяваме се по-скоро, да наложи вето върху този законопроект. И то да го направи така, че да не остане повече време за каквито и да било опити за манипулация от страна на разпадащото се мнозинство. Колкото по-скоро този парламент престане да работи, толкова по-добре за българската демокрация. Народът иска избори по най-бързия възможен начин. Всички опити в момента да се тупа топката дават все още и още въздух и възможност на ГЕРБ и ДПС да се окупаят. Ние това не го искаме. Имате ли обяснение защо е толкова силен натиск за приемане на този изборен кодекс и защо се полагат максимални усилия в тази посока? Защото е очевидно, че някои от малките партии, които в момента са в управлението, като ИТН и БСП, разчитат единствено и само на някакви опити за манипулация, за да могат да оцелят в следващите избори. А как ще мотивират Очевидно е, че те няма да разполагат с доверието на хората. То се вижда по улиците. Аз тук не говоря за социология, защото, знаете, никога не сме коментирали социологически данни, но някои неща се усещат във въздуха. Така че това е нещото, което според мен се случва. Виждаме обаче, че техният напад някакси не среща дори особено, как да кажа, въодушевление в средите на ГЕРБ, защото и от ГЕРБ има отсъстващи в момента. Не са всички в зала. Което е показателно. Тази партия се контролира на 100% групата, така че след като един дори само липсва, това означава, че не е случайно. Затова няма смисъл от повече коментари. Възможно най-скорошни избори, най-бързо назначаване на служебното правителство и да отиваме на избори на 29 марта, докато все още е възможно, защото всичко останало ще създаде впечатление за някакви задкулисни договорки с ГЕРБ и ДПС. Това нещо не ни харесва. Колко депутати очаквате да загубите заради партията на Радев?